Get low when the whistle go. И го, летни пичове, ние сме Summer Boys Gaming и имаме една важна новина. Представи се. Здравей всички, Тито, аз съм Скери Ломан и съм част от Summer Boys Gaming от днеска. Тук изключих договор с тях за мега простотия или гавня. Да. Много се лигавя като съм с някои хора, иначе като съм сам съм много голям тапак. Подписа... Договор. Да. Ти играеш ли еврофутбол, бе? Какво? Играеш ли еврофутбол? Ко? Не. Аре, никой ли не играе еврофутбол, бе? Добре, аз съм с Германия, той с кое не знам. С Франция. Ей, да виж, сепищата графика на 98. Хубаво, чай да седим състава. О, Лукас Подолски тук. Ако може този летен гей да млъкне, ще е много добре. Мисля, че говориха за господин Хомобил. Ще млъкнете ли господин Хомобил? Пита ви вашият съотборник. Съотборник. Господин Скери Ломан. Точно така. Как странно звучи господин Скери Ломан. Марин. Някакъв така Марин. Супер. Кой да махна? Мирослав Клози или Марио Гомес? Ами махни Клозета. Не. Клозета вече го махнах. Махни Клозета. С Германия ли играже? Почвам ли? Чай фри кикс. Мисля Озил. Дуспи. Лукас Подолски. Готов. Хайде да ентър. Ентър. Настройвам си на каква схема да играя, бе. Бе. О, яко стадиончета. Дами и господа, добре дошли на някоя си арена. Не. Тъй сега така е. Опа! Ока! Сали ока. Фана е, бе. Манданда. Не знам. Какъв то са е Манданда? Опа. Айде. Отново. Салиока. Червен картон, червен. Салиока. Червен картон. Кефеш ли са? Аз си знаех, бе. Аз съм майстор на червените картони. Новата игра 2 червени картона за това време. Германия също? Ти гавриш се в Срещу момента с Франция. мене, бе. Аре, бе. Ти гавриш се в момента с мене, бе. С вратаря ще си играеш. И кой сам запрях А свободния? каква беше тъс чернилка пък французин, бе? Манданда. Не, бе, виж. Виж ми вратаря, бе, виж каква чернилка. Той като екипът е черен. Да, бе, абе, всичко да е в синхрон. Чернилка. Абе, разкарай се, бе, нигър. А не, ти не си нигър. Да, не бах ти негъра. Уаа! Така. Сега. Тъй, не снимам срещу Хомобил, защото той... Тапак Той е пълен и не ще. муклю. Тапак грозен. Защото е тапак и не ще да играем. Оу! О! Опасен негър, опасен, ей! О! Вижте го е! И после каза, че негрите не може да играят футбол. Ти може ли само баскет? Да, бе, да. Я гледай коста. Хубаво, аре, че бавим времето на клипа. Хуаре. Ще си стане 100 часа. Рибери. Аре, моята тактика да играя на зигзаг. Няма да работи. Де. Те са много тъпи. Не смяташ ли така, както и аз смятам? Смятам така. О, Даже решавам така. Толалан. Или какъв е що? Джорков. Джорков, Хенри, Рибери, Рубек ето. Рибата ри. Ето го, Рибару.
Рабура. Айде. Брат, на мен как ми лаги от тази фа. То в клипа не се забелязва, ама. В принцип, знаеш как забива. Вау. Айде. Как така 2-0 за 20 минута по мача. Няма, аз ти кажа, че много ми лаги. Иначе като спра да снимам, ще изиграем още една игра и ще видим колко можеш. Така не става, не е честно. Да, на мен като ми лаги трябва да е честно, те ли? Преметна тая трети гол. Да бе. Амбре бе. Вратаря ми да не е толкова схана, че се даде още един гол. Да, знам, някакво. Брата, тороро! Лас, чаче. Лас. Айде. Лас черното. Лас биля. Абе, цъкнах ти да скочиш, бе! Гол! Гол на вратаря ми, гол! Браво на вратаря. Цъкнах да скочи, ама той този бълък явно нещо не ме слуша. Манданда. Защото го обидих. Защото му кажа, че е негър. Да, бе. Те в тъмното няма са види този. Да, бе, тези забити му сигурно не се виждат. Не, те може да са бели, ама той е черен. Да, бе, бели. Моля на господин Хомобиле да не се смее, защото ако го видя, ще му разкажа историята Ще му на... разкашляш устата, ли? Не, ще му разкажа историята на смеха. Добре. Аз чух, ще му разкашлям устата. То тъпите хора само ти мочват. Само тъпи работи. Що млъкна, бе? Сега. Много добре знаем. Много добре знаете. Така е. Хомбил се хили като негър, като черен, като черно-подолски, подолни гащи. Мексес. Колко сте? Се бъзикаш с мен. 1-2 за него. Защото на мен ми лаги. Ооо! Вратарят трябва да ти изпълнява пряк свободните дуспи. То си е много луд. Той вратаря е направо гол майстър стана. 2 гола имаме, 2 са от вратаря. Това е дал дуспа и от пряк свободен, защото много спам. И това ми е предимството. Как забива? Сега ако направи хейтрик, направо се изкифя, брат. Вратаря ли? Да. Искаш да дам хетрик? Не. Да, ако щеш. Няма ти съм моля. Защо? Да не се църкват, който съм моля. Може би. Не, може би. А слак може би. Днеска и другите не могат да вкарат, само вратаря може да вкара. Той, защото е бял. Най-добре. Пак ли бе? Пак ли бе? Какво стана? Мале, беше 2-0, сега края на първото полувреме. 3-2 за мен. Сега това да не вземем, ще вкара автогол. Айде. Тей, вратаря 2 пъти и един път Лукас Подолски. Лаги. И на мен ми лагна. Така, играем в FIFA, значи ще ви разкажа защо играя в FIFA. Първо, защото нямам NBA, ме мързи да си я кракна. Второ, че не мога да я кракна, защото не мога. И трето, че ми си сузил. Нещо не се представя. Ми си сузил. Така. Този епизод ще стане малко дълъг, но нищо. Защото е... Какво стана? Аз направо това убих, ще кажеш. Ти ми изкара червата. Тъпли си, бе! Тъпли е този, бе! Какъв табак!
Не мога да повярвам. Добре, че спищях. Да, той като пищи като жена, винаги му върви Аз ли съм жена? Като Ти си... пищи казах. Ти се пишеш Кирил, ман. Няма. Аз казах, че пищиш като жена, не че си жена, бе. Различавай двете неща. Няма. Ами така е. Открийте разликите. Няма. Защо? Защото ме мързи. Не, тебе не те мързи, ти не можеш. Майка ти не може. Мри, бе. Мри, бе, куче ядец. О! Мислих, че има гол. Няма. Манданда. Манданда. Мандуланда. О! О! Дармадандан, дармадандан, дармадан. Таратататаратататаратататарата. Мри. Оп, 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 оп. Айде, хетрик. Айде да е хетрика. Да Давай. правим. Айде да правим да вкараме хетрик. Айде Айде, хетрик! хетрик. Браво, бе. Хетрик на вратаря ми. Хетрик, хетрик. Ски. Красота. Вау. Ма ако играем NBA, ще скъсам. Е. Ма коя ще играем? 2К14, бе. Колко е голям? 3 габайта. С Diamond Tools ли? Да, трябва да я кракнеш. Код ти мара? Какво? Код. Не бе, местиш там някакви прости от някаква папка в друга папка. Подаваш грешно, вкарват ти го и готово. Дармадан. Колко сте? 4 на 2. Направих хетрик с вратаря. То да видим дали ще успее да вкара. О! О, червен картон на вратаря, че. Аре! Че да го ви, червен картон на вратаря. Има червен картон, ето. Само жълт, бе. Само жълт, бе. Нищо, ай пак трябва да спъниш да направиш червен. Да, сега с малко пак ще спъна. Давай. Ай, какви сте с моите дребници, бе? Нищо. Малко по-силно трябваше да ще да карам. Щом с този лекички удар да вкарам в каната. Този бягай, комши. Какви са те с моите дребните играчи, бе? Аз съм свикнал, в принцип, като играя някъде на PSP или нещо. Да, бе, PlayStation 4 да играе NBA някакви по 2 метра хора. Стигат коша и им стига до кръста, като скочат. И откъде е PlayStation 4? Като играя в някой, бе. Давай, Тос. Енко. Енке. Енко. Пенке! О! Някой ритна в мене. Левашка история, кой се прави. Нали? Да. О! Давай, Риберито. Тъпо Рибери. Брат, беше 2-0 за тебе, пак сега е 4 на 2 за мене. Да, бе. Ма се легавя, бе. Легай се. Ти не виждаш ли, че се легавя, бе? Айде, гол. Ето този скрив Подолски. Пропусна ли, бе? Беше с десния крак. Аре бе, направи някакъв фал с вратаря, бе. Да, бе. Да имаш червен картон, аре и без тебе край на мача. Да, бе. Уа! Браво, бе. Този направо ти мина сериал отбор. Подолски. Да, бе. Той вратаря ми ще стане голмайстор, ви. Какво знаеш? Трябва му дадете медал. Голмайстор за мача. Само по въздух, момчета. Ето. От тук, бе.
Ча! Господин Хомобил тук ли е? Бухомобили. Господин Хомобил тук ли е? Не. Балък бил тук ли е? Не. Тук е в Германия. И дами и господа, това е пълно. Дами и господа, това е какъв гол. Секунда, само тук. Секунда, за малко трябва да спрем геймплея. Няма. Само да изпълним корнера. Имам тук проблеми. Вкарай го. Така, браво. Той дет нямаше. Айде да свършим мача по-бързо. Да, бахте мафията аз така. Айде, бяха малини. Така, 5 на 2. И да, това беше от нас. Дано сте харесали клипа. Дано сте харесали хейтрека на вратаря ми. И... Дайте един лайк за вратаря. Да. Един сабскрайб. За вратаря. Някой лайк. Пак за вратаря. Един коментар. Пак за вратаря. И да, чао. Кажете чао, момчета. Чао. И да... Пак да ви кажем, Scary Oman е новия член на Summer Boys Gaming. И чао. Кажете пак чао. Чао. Ти, господин Хомобил, кажи чао, бе, майки дейба. Кажи чао, бе, гей. То си гей.